Здравейте хора, аз съм Рей Почино и днес искам да ви представя моето ново видео. Първоначално видеото трябваше да е историята на Хан Крум, но преди няколко месеца излезна едно видео, което ми направи доста голямо впечатление. Предполагам от тази публикация, която публикувах преди време, вече е станало ясно за какво ще говоря в този клип. Здрасти, брат! Следващите 4 свои клипа ще разгледам подробно цялата каша на последните 100 години у нас. И както вече се досетихте, всички пътища водят към БКП. Добре, хайде сега да разберем какво е мнението на Чефо за комунистите и тяхната партия. БКП е основана през 1919 като наследник на работническата социал-демократическа партия в страната и приема името БКП в скобки тесни социалисти. Впоследствие хората осъзнават, че скандирането по площади на лозунги от типа на БКП и тесни създава погрешни аналогии на народонаселението. Ходи обяснявай, че става дума за социалисти, а не за... Искаш пътка, нали? И първото ми впечатление ме разочарова. Как така разказваш история и пускаш такива тъпи шеги? По твоята логика не трябва ли и широките социалисти да си сменят името? Защото видиш ли? Ходи обяснявай, че става дума за социалисти, а не за... Искаш пътка, нали? Подкрепата за комунистите в българското население през 20-те години на 20 век носи своята историческа логика. Първо, българският народ след Първата световна война е крайно разединен и обезверен. Националният идеал за България поне на две морета е прекършен и народните маси се увличат по формирования като БКП и БЗНС, които обвиняват за всички незгоди гадното долно градско буржоазно население. Всъщност причината, поради която в тези времена е избрана БЗНС, е това, че те още преди войната са били против участието на България в Първата световна война. Вторият най-голям терористичен акт в Европа за 20 век отива при комунистите за взривяването на църквата Света Неделя. Пълна случайност е, че думите комунист и терорист се римуват. Че атентата е терористичен и кървав, така е, обаче вижте как Чефо ще опише събитията след атентата. Няма обаче какво да се лъжим и да си мислим, че видиш ли само те са били такива, а Стамболов или Стамбулийски са били майка Тереза. България след освобождението е била всичко друго, но не и демокрация такава, каквато я познаваме днес и към която се стремим като общество. Почти всеки е бил автократ, който или ще го посекат някъде, или ще искат да му направят преврат, и няма да успеят и той ще ги посече. В този дух на действие българският премиер Александър Цанков през 1924 създава дори цял закон против комунисти, наречен Закон за защита на държавата или ЗЗД. Той съществува 20 години и дори с известни изменения, главните точки в него остават непроменени. БКП е незаконна, комунистите се преследват и евентуално, нали, ако се хванат, се залюляват на лъже или малко олово в тиквата. Дори Гео Милев, увлякал се по социалните идеи, пише лирично: измислиха всекой по една секира днешните управници на България, измислиха чудовищния закон за защита на държавата, за да уморят всичко, дето не умира. Тук римуването малко му е трамбовало, ама не и си. Не случайно след 9 септември комунистическата пропаганда го обявява за фашист. Всеки, който ги трови тогава, автоматично е фашист, а през 2022 всеки, който ги трови, автоматично е американска подлога. Много думи, но нищо за терорът на Цанков, който покровителства извънзаконни и престъпни действия, обяснявани пропагандно с защита на българската държава от комунисти и земеделци. Също така можете да забележите много малко да се казва за хилядите погазени свободи на леви интелектуалци и хора с леви убеждения. А за избитите по особено жесток начин интелектуалци като Гео Милев, Сергей Румянцев, Христо Ясенов и Йосиф Хербст не се казва нито дума. Пълна случайност е, че думите монархист и фашист се римуват. Са всички партизански паметници по села и паланки, грозящи родния ни пейзаж със своите лишени от естетика и артистизъм, но пък обилни на груб и бездарен соцреализъм структури. Значи ако соцпаметниците са показност на груб нереален соцреализъм, то тогава на какво е символ паметника на американските летци, които са бомбардирали София през Втората световна война? Това, че България е на страната на немците, обаче далеч не я прави фашистска страна. Напротив, ние спасяваме евреите си и се противопоставяме на желанието на нацистска Германия да ги изпратим на сигурна смърт. Около 50 000 са спасени и не са пратени в лагери. Между нас имаше един евреин с светли коси. Старшината го сложи на слънце да стои прав. Той човек припадаше. Припадна. Няма как да му помогнем, защото айде някой да отиде там, свърши с него. Това, че гладувахме, че бяхме с въшки, свикнахме.
Но като гледаш един, който вече си отива, измъчен, няма как. Аврам Натан попада със семейството си в концлагер в края на май 1943 година, когато е едва на 14 години. Семейството му и още 38 съграждани от Русе са изпратени в център за масово задържане край село Сомовит. В лагера живота беше жесток. Там направиха лагера, за да може от Сомовит, той е на Дунава, да нас закарат. През 1943 година в България се създават общо 3 еврейски концлагера – Табакова чешма, Кайлъка и Сомовит. В Сомовит изпращали осмелилите се софийски евреи да демонстрират по време на 24 май срещу преселването им в провинцията. След това там попадат евреи от цялата страна. Сомовит бил междинна спирка към лагерите на смъртта. Фън факт! Знаете ли защо винаги за партизаните се говори като за борци против фашизма, а не нацизма, като отлично знаем, че дори с малки разлики фашизъм и нацизъм винаги са значили едно и също. По простата причина, че национал-социализмът или нацизмът съдържа думата социализъм. А ние нали сме все социалисти, да не се объркат нещо хората, че сме същите уроди. И тук сега можете да забележите как Чефо се опитва да ни внуши това, че комунизмът и нацизмът са еднакви. Това, както се досещате, е поредната му лъжа. Всъщност, двете имат много разлики, като например при нацизмът има расизъм, антисемитизъм, сливане на едрия капитал и държавата, антикомунизъм и пазарна икономика. В сравнение с това обаче социализмът има планова икономика, забрана на частната собственост, както и изкореняване на буржуазията, това, което не се случва в нацистка Германия. За Моча обаче, или Алешата в Пловдив, които дори не величаят българи, а директно чужда армия, окупаторка, компромис не трябва да има. Директно в музея, мерси. Забележете обаче как Чефо упорито казва, че Емоча трябва да се демонтира, а вижте сега какво ще каже за паметника на американските летци. Бомбардировките в София са от октомври 1943 до април 1944 година, при тях около 2500 души загиват, 90% от които цивилно население. Хвърлени са над 4000 бомби, а около 12 000 сгради са разрушени, сред които Народното събрание и Академията на науките. Срещу България са пратени над 2500 изтребители и тежки бомбардировачи. Няма да сбъркаме, ако определим тези военни действия с две думи. Варварство, тероризъм. Какво толкова, бе? Британски историци дори определят в един момент безпричинните бомбардировки като пренебрежение към елементарните морални норми. В този ред на мисли няма как да не ме смути факта, че през 2010 пред посолството на САЩ в София е открит паметник на американските летци, загинали в небето над България. Ама пичове, това са хора, които са бомбардирали и избили предимно цивилно население. Не ме е някак си нещо до почести, не ме усещаш. Нуждата от подобен паметник точно на територията на нашата страна е доста спорна и като българин нещо май така не съм много на кеф да поднасям цветя. Ма пък нали знаете, ако си говорим за спорни паметници и техния мащаб, едно е това, друго е това. Значи за теб бомбардировките са варварство и тероризъм, обаче нито веднъж не призова да се демонтира паметникът им, но за сметка на това не забрави да кажеш, че съветския паметник е по-спорен паметник от този на американските пилоти. Страхотна логика. Сега нека видим и един последен пример за манипулациите на Чефо. Първо искам да засегна темата за едно от най-мощните оръжия на пропагандата в цял свят. Това е така нареченият whataboutism или тактиката да сменяш темата чрез споменаването на действие или злодеяние на някого друг. Whataboutismът е стар съветски, разбирай руски трик, който води началото си от студената война, когато какъвто и да е критицизъм към Съветския съюз бил посрещан с изречение "What about?" Или "Ами какво ще кажеш за? Ние в Русия имаме концлагери, но какво да кажем за вредния ви фастфуд в Америка? Той не убива хора, така ли?" Стари, гадни, мръсни, ченгеджийски номера. Откъде ли ми е познато това? Колективният Запад, САЩ и НАТО са хегемонът кукловод, който със своите марионетки в Брюксел владеят всички европейски народи. Това е точно толкова вярно, колкото това, че Русия напада Османската империя през 1977 година, за да освободи българите само единствено от братска любов, а не от свои лични имперски амбиции. Всичко е прогнило от либерализъм, прекомерни свободи и разбира се, дълбок морален упадък. Тази
най-православна опорка обаче забравя да вметне, че руската църква, тази защитница на моралните устои, е пряк потомък на някогашното КГБ